Силия Димитрова Кечева във връзка с действащия революционен план на Република от 56-та година. Решение, колеги. Първо, актуализира градищата програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост Община Петрица за 2025 година, като допълва в раздел 4.3.1 предложение за продажба на застроени незастроени жилищни имоти с наети имоти поземлени имоти на Михайло 56-126.79.64 по кръстана карта кръстаната регистри град Петрич с площ от 63 квадратни метра, актуален сайт за частна общинска собственост номер 5.847 26.03.25 година и поземлени имоти на Михайло 56.126.603.79.66 по кръстаната карта кръстаната регистри град Петрич с площ от 163 квадратни метра, актуален сайт за частна общинска собственост номер 5.848 26.03.25 година. Второ, дава съгласие да се прекрати със собствеността чрез замяна между община Петрич и Иван Атанасов Кечев и Силия Димитрова Кечева, както следва. Б1. Община Петрич прехвърля собственост на Иван Атанасов Кечев и Силия Димитрова Кечева средни поземлени имоти. Б1.1. Поземлени имоти на Михайло 56.126.73.79.64 по кръстаната карта кръстаната регистри град Петрич, одобрени с заповед номер РД 1870 от 14.12.2010 година на изпълнителен директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография, последно изменение на кръстаната карта кръстаната регистри за селището поземлен имот. Няма извършено изменение на кръстаната карта кръстаната регистри с заповед с площ от 63 квадратни метра, трайно предназначение на територията, организиране, начин на трайно ползване, ниско застрояване до 10 метра. 56.126.03.78.96, 56.126.603.79.63, 56.126.603.82.11, 56.126.603.79.63, 56.126.603.79.66, 56.126.603.48.12, собственост на община Петрич, актуален сайт за частна общинска собственост номер 5.847 от 26.03.25 година, предишен идентификатор 56.126.603.78.96, извършване на пазарна оценка съгласно член 41 ал. 1 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество от независим лицензиран оценител в размер на 2697 лева без ДДС. Б1Б. Поземлени имоти на Михайло 56.126.603.79.66 по кръстаната карта кръстаната регистри град Петрич, одобрени с заповед номер РД 1870 от 14.12.2010 година на изпълнителен директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография, последно изменение на кръстаната карта кръстаната регистри за селището поземлен имот. Няма извършено изменение на кръстаната карта кръстаната регистри с площ от 163 квадратни метра, трайно предназначение на територията организиран, начин на трайно ползване, ниско застрояване до 10 метра при съседи. 56.126.603.23.22, 56.126.603.79.65, 56.126.603.82.11, 56.126.603.79.63, 56.126.603.79.64, собственост на община Петрич, актуален сайт за частна общинска собственост номер 5.848 от 26.03.25 година, предишен идентификатор 56.126.603.23.21, номер по предходен план 4915.603.23, квартал 327, парцел 16. Изготвена пазарна оценка съгласно член 41 ал. 1 нареда за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество от независим лицензиран оценител в размер на 6358 лева без ДДС. Обща пазарна оценка на двата общински поземлени имоти е в размер на 8815 лева без ДДС. Б2. Замяна Иван Атанасов Кечев и Силия Димитрова Кечева ще прехвърлят собственост на община Петрич следните поземлени имоти. Б2.1. Поземлени имоти с идентификатор 56.126.603.79.61 по кръстаната карта кръстаната регистри град Петрич, одобрени с заповед РД 1870 от 14.12.2010 година на изпълнителен директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография. Последно изменение на кръстаната карта кръстаната регистри за селището поземлен имот. Няма извършено изменение на кръстаната карта кръстаната регистри с площ от 189 квадратни метра, трайно предназначение на територията, организиране на начин на трайно ползване, ниско застрояване, предишен идентификатор 56.126.603.78.80, номер по предходен план 454.603.78.80, квартал 330, при съседи 56.126.603.79.66,
Изготвена е пазарна оценка съгласно член 41 алинея 1 от Наредба за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество от независим лицензиран оценител в размер на 6,982 лева без ДДС. ББП. Поземлен имот сигнификатор 56-126.603.79.62 по кадастралната карта, кадастралната регистрация град Петрич, одобрени с заповед № 1870 от 14.12.2010 година на изпълнителния директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография. Последно изменение на кадастралната карта, кадастралната регистрация, целящ поземлен имот. Няма извършено изменение на кадастралната карта и кадастралните регистри с площ от 7 квадратни метра, трайно предназначение на територията урбанизирана, начин на трайно ползване, ниско застрояването от 10 метра, предишен идентификатор 56-126.603.7880, номер по предходен план, няма. При съседи 56-126.603.7896, 56-126.603.7963, 56-126.603.8964, 56-126.603.7961. Изготвена е пазарна оценка съгласно член 41 алинея 1 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпоредби с общинско имущество от независим лицензиран оценител в размер на 273 лева без ДДС. ББ3. Поземлен имот сигнификатор 56-126.603.79.65 по кадастралната карта, кадастралната регистрация град Петрич, одобрени с заповед реда от 18.14.12.2010 година на изпълнителния директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография. Последва изменение на кадастралната карта, кадастралната регистрация, целящ поземлен имот. Няма извършено изменение на кадастралната карта, кадастралната регистрация с площ от 1 квадратни метър с трайно предназначение на територията на урбанизирана с начин на трайно ползване, ниско застрояване до 10 метра на предишен идентификатор 56-126.603.8880, номер по предходен план 454.603.7880, квартал 330 при съседи 56-126.603.23.22, 56-126.603.7963, 56-126.603.7883, 56-126.603.7961 и 56-126.603.7966. Изготвена е пазарна оценка съгласно член 41 алинея 1 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество от независим лицензиран оценител в размер на 39 лева без ДДС. Общата пазарна оценка на трите поземлени имоти и собственост на Иван Афанасов Кечев е в размер на 7294 лева без ДДС. Трето. Приема пазарните оценки, изготвени от независим лицензиран оценител съгласно член 41 алинея 1 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, както следва. 3.1 за поземлен имот сигнификатор 56-126.603.7964 по кадастралната карта, кадастралната регистрация град Петрич, собственост на община Петрич с площ от 63 квадратни метра, в размер на 2457 лева без ДДС, като е същата за продажна цена на имота. 3Б. За поземлен имот сигнификатор 56-126.603.8966 по кадастралната карта, кадастралната регистрация на град Петрич, собственост на община Петрич, с площ от 163 квадратни метра, в размер на 6358 лева без ДДС, като определя същата за продажна цена на имота. 3.3. За поземлен имот сигнификатор 56-126.603.8961 по кадастралната карта, кадастралната регистрация на град Петрич, собственост на Иван Афанасов Кечев и Силвия Димитрова Кечева с площ от 89 квадратни метра, в размер на 6982 лева без ДДС, като определя същата за продажна цена на имота. 3.4. За поземлен имот сигнификатор 56-126.603.8962 по кадастралната карта, кадастралната регистрация на град Петрич, собственост на Иван Афанасов Кечев и Силвия Димитрова Кечева с площ от 7 квадратни метра, в размер на 273 лева без ДДС, като определя същата за продажна цена на имота. 3.5. За поземлен имот сигнификатор 56-126.603.7965 по кадастралната карта, кадастралната
град Петрич, собственост на Иван Атанасов Кечев и Силвия Димитрова Кечев с площ 1 квадратен метър в размер на 39 лв. без ДДС, като предлага същата за продажа на цена на имота. Четвърто, разликата на заменяемите имоти е в размер на 1520 лв., която трябва да се изплати от Иван Атанасов Кечев и Силвия Димитрова Кечева по сметка на община Петрич. Това е колеги. Няма. Подлагам на гласуване. Който е за, моля да гласува. И без това по доста време. Да. Гледам, че са победи. Така не. Колеги, предложение относно определя пазарната цена за продажба на застроен поземлен имот с идентификатор 59087.500.107 по парцеларната карта парцеларните регистри на село Паромай, община Петрич, по реда на член 35, алинея 3 от ЗОС. Формата стои на къща. Решение. Актуализира годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Петрич за 2025 година, като готова точка 3.1. Предложение за продажба на застроени и незастроени жилищни имоти на поземлен имот с идентификатор 59.087.500.107 по кадастралната карта кадастралните регистри на село Паромай, община Петрич, серия с площ от 686 квадратни метра, актуален с акт за частна общинска собственост номер 5895 от 7.04.25 година. Второ, приема пазарната цена в размер на 6458 лева без ДДС, като определя същата за продажна цена за продажба на застроен поземлен имот с идентификатор 59.087.500.107 по кадастралната карта кадастралните регистри на село Паромай, община Петрич, одобрени с заповед РД 18.9 от 21.01.22 година на изпълнителния директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография. Последно изменение на кадастралната карта кадастралните регистри за засягащи поземлен имот. Няма извършено изменение на кадастралната карта кадастралните регистри за заповед с адрес село Паромай, община Петрич, улица Антон Попов, номер 36, целият с площ от 686 квадратни метра. Трайно предназначение на територията е урбанизирана. Начин на трайно ползване, ниско застрояване до 10 метра, номер по предходен план 107, квартал 27, парцел 20. При съседния имота 59.087.500.114, 59.087.500.113, 59.087.500.209, 59.087.500.106, 59.087.500.108, 59.087.500.115, актуален с акт за частна общинска собственост номер 5895 от 7.04.25 година, която да бъде заплатена от собствениците на законно построената в имота сграда, както следва. 2.1. Георгица Стефано Ангелова трябва да заплати за 4/6 идеални части от застроен поземлен имот с идентификатор 59.087.500.107 по кадастралната карта кадастралните регистри на село Паромай, община Петрич, целият с площ от 686 квадратни метра, сумата в размер на 4305 лева, 34 лева без ДДС. 2.2. Катерина Сашко Ангелова трябва да заплати 1/6 идеални части от застроен поземлен имот с идентификатор 59.087.500.107 по кадастралната карта кадастралните регистри на село Паромай, община Петрич, целият с площ от 686 квадратни метра, сумата в размер на 1076,33 лева без ДДС. 2.3. Адриана Сашко Ангелова трябва да заплати за 1/6 идеални части от застроен поземлен имот с идентификатор 59.087.500.107 по кадастралната карта кадастралните регистри на село Паромай, община Петрич, целият с площ от 686 квадратни метра, сумата в размер на 1076,33 лева без ДДС. Това е колеги. Имате думата. Няма подаване гласуване, който е само да гласува. Предложение относно продажба чрез публичен търг на застроен поземлен имот с идентификатор 56.126.631.31 по кадастралната карта кадастралните регистри на град Петрич с площ от 279 квадратни метра, ведно с построената в имота сграда с идентификатор 56.126.631.31.1 с площ от 67 квадратни метра с предназначение за търговски обект. Решение.
Първо, актуализира годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост на община Петрич за 2025 година, като включва точка 3.1 предложения за продажба на незастроени и жилищни имоти, застроен поземен имот с идентификатор 56-126.31.31.61.61 по кадастралната карта кадастралната регистри на град Петрич с площ от 279 квадратни метра, ведно с построената в имота сграда с идентификатор 56-126.31.31.61.1 с площ от 67 квадратни метра с предназначение за търговски обект, актуван с акт частна общинска собственост номер 3615 от 22.01.2015 година. Второ, дава съгласие да бъде подаден чрез публичен търг с явно надаване имот частна общинска собственост, представлява състояние по съмнение на сертификатор 56-126.31.31.61 по кадастралната карта кадастралните регистри на град Петрич, ведно с построенията в имота сграда с идентификатор 56-126.31.61.1 с предназначение за търговски обект. Трето, предмет на търга е поземен имот частна общинска собственост, представлява застроен поземен имот с идентификатор 56-126.603.31.61 по кадастралната карта кадастралните регистри на град Петрич, одобрени с заповед номер РД 1870 от 14.12.2010 година на изпълнителен директор на Агенцията по геодезия, кадастър и картография град Петрич, последно изменение кадастралната карта кадастралните регистри, срещу поземния имот, заповед номер 18.15.315 от 29.12.2014 година. Началника на службата по геодезия, кадастър и картография на Благоевград с площ от 279 квадратни метра с адрес град Петрич, улица Мануш Георгиев, номер 22, страна на предназначение на територията, организирана начин на трайно ползване на изкусосхранване до 10 метра, ведно с построената в имота сграда с идентификатор 56-126.603.31.61.1 по кадастралната карта кадастралните регистри на град Петрич с застроена площ 67 квадратни метра на един етаж, масивна конструкция с предназначение сграда за търговия, номер по предходен план 3161, 3067, квартал 219, парцел 20 при съседи 56-126.603.77.63, 56-126.603.194, 56-126.603.199, 56-126.603.31.60, 56-126.603.2035. Актуван с акт за частна общинска собственост номер 3615 от 22.01.2015 година. Четвърто, приема изготвената пазарна оценка от независим лицензиран оценител за застроен поземен имот с идентификатор 56-126.603.31.61 по кадастралната карта кадастралните регистри на град Петрич с площ 279 квадратни метра, ведно с построената в имота сграда с идентификатор 56-126.603.31.61.1 с площ 67 квадратни метра с предназначение с търговски обект в размер на 27 595 лева. В тази част земята в размер на 12 276 лева, без ДДС и сграда в размер на 15 319 лева, като определя същата за първоначална тръжна цена. Пето, състав на комисия за провеждане на търга, председател общински съветник, юрист от общинска администрация и членове, първи член общински съветник, втори член служител общинска администрация, трети член служител общинска администрация, резервни членове, юрист от общинска администрация и член служител от общинска администрация. Шесто, упълномощава кмета на общината да извърши всички действия съгласно наредбата по член 8, алинея 2 от ЗОС. Това е, колеги, имате дума. Това не е една къща. Да, Това е добре на долу кръшвата. това е друг. Друг, да, доста така добре. Обаче, тук, не знам. За цената първо, колеги, Там на едната да има ли? мисля, че има, но би трябвало да ме стекала много, след като се предлага за явната. Иначе има, но кое, що е, нямам никакви подробности. Не знам никакви подробности. Въпросът е по цената да говорим. Първото, земята 12 276 предложение. 13 000. А сградата, тази сграда, аз една снимка няма да дам. Тя е забудна, тя е крепоред. Стара дървена гора, не знам дали е, защото зеленина, като съм специално, тя е трагедия. 15 000.
по-ефтино, ама така иначе явната. Да, там се каже 100%. Това няма, това е сградата за бутане. Значи, спираме се на земята 13 000 лева, сградата 15 500. Съгласни ли сте? Да. Дайте председател и член. Думайте. Аз председател. Председател господин Попов, член Кирен, Дождар. Аз имам две комисии с Златков наскоро, така че... Дърган Петков. Айде Гергана Петкова член. Така, колеги, с направените промени предлагам за гласуване. Който е за, моля да гласува. Всички така, единодушно. И тази точка е пропусна, аз ми е пропусна, не ги е предам, какво да направим. Предложение относно определение начин на гласуване на Общото събрание на НВО Роман ТЕО България ООД по представения дневен ред за предстоящото Общо събрание на дружеството. Решение дава съгласие кмет на община Петрич като представител на общината в Общото събрание на НВО Роман ТЕО България ООД да гласува по дневния ред на предстоящото Общо събрание както следва. Приемане на годишния финансов отчет на ЕТБ ООД за 2024 година. Обсъждане контрола на намереното изхвърляне на отпадъци от магазини, заведения, фирми, строителни отпадъци, коли и други. Трето, разни. Вземане на решение за разпределение на печалбата за 2024 година. Предложение от управителя на зависимо печалбата за 2024 година в размер на 116 000 лева да бъде разпределена за дивиденти според дяловото участие в съдружността. Това е, колеги, подлагам го направо на гласуване. Аз съм само питам. Добре. Имаш думата. Въпросът не знам кой може да отговори, защото предходната година има вземане от 218 лева и тогава на сесата аз попитам господин Плавов и той му увери, че това са текущи задържания, текущи вземания. Но тази година виждам, че се увеличават до 248. Иначе казвам, общината ни плаща редовно. А в същото време виждаме, че те си плащат към доставчиците. Миналата година са имали задължение 187 и тази година задължението към доставчиците са имали на 13 000 лева. И може би вследствие на забавянето на плащането на страна на общината има едни задължения, които са възникнали тази година към оперативен лизинг 130 000 лева. Но може би трябва да следва от администрацията или с Най-вероятно. представителя на отчета, госпожа Мария Танасова. Мария Танасова работи точно в тази фирма. Поне аз съм я виждал, като съм отишъл да си получа много кофа. Тя едно време, ама ти най-вероятно не помниш, тя беше заместник кмет, ама по времето на Чупак. Заместник кмет по финанси, бюджет. Тя беше тогава по него време, а това е доста отдавна. Но иначе сега видях случайно, защото аз съм работил по това време и за това знам, че е била заместник кмет. И там я видях. Към нея, ако трябва да може, с нея ще коментирате най-добре. И иначе там е по цел ден на страни. Ако видиш, къде ще има офисите. Добре, подавам го на гласуване да си помним за който е за, моля да гласуваме. Аз съм въздържал се. Само да видя една точка или са две точки или са... За кое? Тук гласува Три. за... По-отделно ли иде? Всички? Трябва да... Добре, няма проблем. Първа точка, който е за, моля да гласуваме. 4 за, въздържал се. Въздържал се. 1 въздържал. Втора точка, който е за, моля да гласуваме. Въздържал се. 4 има 1 въздържал. И трета точка, разни, който е за, моля да гласуваме. И общо вече за цялото предложение. Общо гласуване на блок цялото предложение, който е за, моля да гласуваме. 4 за, 1 въздържал се. Само не разбрах третото разни. Въздържал се. Колеги, благодаря ви. Много ви се това път, защото много точки изяснаха. Добре, че миналия път имахме доста. И се налагаше. Приключихме. Да, 4 точки. Нещо иска да кажеш. Прави впечатление, че е входирал на 5-5 и не сме го пропуснали. Така ли? Ами аз останах с това